Какво ще стане, ако ти дам достъп до компания Eler? Eler е немска компания с доказано качество вече от 40 години на пазара, с продукти за здраве и красота. Какво се случва по дяволите, когато ти пусна регистрация в Eler? Първоначално ти давам достъп до продуктите да се възползваш от заводските цени, да използваш промоциите и да имаш отстъпка до 50%. Ако реша да не ти го кажа, магазина се остава за мен. Ти решаваш дали да използваш продуктите или да работиш. Никой не те задължава с нищо. Тоест, с една регистрация нищо не става. Само имаш достъп до онлайн магазина и си пазаруваш на заводски цени. Толкова е просто с тази тъпа регистрация. Имаш достъп до продуктите, използваш си промоциите, използваш си стъпките, които предлага компанията. Това е.